Здрасти! Така, днес ще правя токачка и токачка фати райс. Мой специалитет. Ето е токачката. Тя на английски се казва гини фау. Пише се фол, ама се чете фау. Гини фау. Така няма значение. Тук я продават в Сейнсбърис и на добра цена. Това струва към 7 паунда. Което е супер. Токачка на моето село, на село Борислав, Плевенско. Съседите от долната къща имаха токачки и съм ги виждал много пъти. Много ми харесваха. Никога не ги бях пробвал. И като дойдох тук, гледам, продават токачка. Веднага взех. Стана супер. И от тогава вече сме изяли много токачки. Тук готиното е, че е много лесно и нищо не се изхвърля. Всичко се използва и става и великолепният токачка фати райс. Същото може да се прави с кокошка. Ако имате кокошка, пиле, аналогично е. Така, сега първата ми стъпка е да опека токачката. Ето, вадия тук по принцип са хубаво изчистени. Ето вижте как ги връзват тук с конец, за да стоят мирно. Който разбира се на мен не ми трябва и го махам. Така, доста добре изчистени. Ако има все пак някое друго перо, го махам. Така, ето. Тук примерно има 2-3 пера, може да ги отскубна. И тук има някакви, тях вече не ме бъркат. И така, доста е чисто. Така, сега следващото ми е да го срежа с ножа. И го разрязвам на две. Го отварям. Тук го наричат спачкок. В Англия, като е разтворено на две, и му викат спачкок. Ако видите спачкок чикън, примерно, то е една обикновено пиле, което е разрязано на две. Ето е. Особено. Но така по-хубаво се пече, много по-лесно. Така. И аз тук до гръбнака го режа и направо го раздирам на две парчета. Значи аз не го правя спачкок реално, ами направо го раздирам на две. Така. Това е цялата работа. И сега имам си ножа. Отсушавам го, защото иначе ще ръждяса. Проверявам го, за дали се е нащърбил. Не, добре, аз така го бях подострил, то е мега остър. Така, сега пилето е разрязано. Вземам си касерола. Значи трябва да е нещо, което може да му сложа капак. Ако нямам капак, ще трябва да му сложа фолио, нали, съответно, пак става, няма проблем. Но така е по-удобно. И сега две неща използвам. Сол, морска сол и етиопската подправка бербере. Ако нямаш бербере, червен пипер, черен пипер и сол. Или лют червен пипер и сол. Тук разбира се има и други работи. Какво има в берберето? Значи има черен пипер, черен кардамон, чесън, карауей, това е друг вид семена, сол, черен кимион, липия, розмарин, липия не го знам каквото е нещо етиопско, розмарин, канела, индийско орехче, базил, това е босилек, клов е карамфил и черен пипер. А пък пепър, казват явно етиопците на червения пипер. Всъщност, основната съставка на берберето е лют червен пипер, етиопски, около 70% е такова. Другото са тия подправки.
но и сол. Но ако нямах такова, ще да се сложа червен пипер, черен пипер и сол. Да ви кажа, така че не се притесняйте, ако нямате бербери. Аз, щото имам, нали, си го използвам. Тъй, смаям си, тъй хубаво да стане червено. Ей така. Пуснал съм си, разбира се, ямайски ритми. Реги, те ямайците, въпреки че повечето идват от Гана, там Западна Африка, те много, разбира се, милеят за етиопците. Знаете, Боб Марли, той, нали, този Геври Саласи е голям фин, това е като бог. Въпреки че, разбира се, те Боб Марли истички ямайци. Но самите те пък произхождат предимно от Западна Африка и езика им е, разбира се, на базата на английски, но всъщност и африкански. Самата структура има и холандски, там и прочее, но като цяло е опростен с западноафриканска структура. Така, сега ето това е токачката. Те казват и още в България африканска кокошка. Така че, то с бербери много се ходи. Аз по принцип я правя така с бербери. Това е традиционния начин. Но както ви казах, то трудно се намира берберето. Трябва да имате достъп до етиопци. Между другото, тези етиопците бяха големи приятели на българите по време на комунизма и много етиопски студенти са учили в България. Ние ходихме в един ресторант в Лондон, етиопски, всъщност така за първи път се докоснах до етиопска храна. Съвсем случайно. И то съвсем малко ресторанче, една жена. И там гледаме менюто, обсъждаме и прочи. И тя вика, ама вие от България ли сте? Тя си етиопка, нали, тотално. Въпреки че етиопците не са негри. Същото е друго интересно. Те са като араби. С имичи, реално. Езика им е южно-арабски древен език, който вече е изчезнал там, който е бил поемен. Но няма значение. И тази жена, тази етиопка, тя вика, ама вие от България ли сте? Викаме, да, как пък знаеш български? Викаме, че аз съм живяла 10 години в България. Учих, вика, в Плевен първо, после в София работих няколко години и после дошла в Лондон. Честито. И така, тук в Англия има бербери, но аз ви казах какви са съставките, горе-долу може да си направите. И да нямате, няма страшно. Така, сега, това е всичко, дами и господа. Токачката отлично е приготвена и сега какво правя? Слагаме в фурната, това беше. Така, значи имам на 220 градуса, може и на 200, няма проблем. Слагаме сега. Нека поставянето на токачката започне сега. Така, какъв ми е плана за тази токачка? Значи, сега ще я държа тук около 20 минути. След 20 минути ще обърна. Още 20 минути ще я пека от другата страна. След това обръщам пак на тази страна, която е в момента. Покриваме с капака. Пека я още около 20 минути с капака. След това махам капака. Пека я още 10-15 минути без капака. Изключвам. И тогава ще премина на следващата стъпка. Нали? Компренде? Ще кажеш, какво правиш, бе? Правя си едно мигбач кафе. Какво да си правя? Пием си кифа. Тъй. Е така. Да усетя топлината. Пие коста. И още едно. Е готово.
Така, сега, значи, като къде съм с токачката, първото обръщане го направих, след 6 минути трябва да обърна пак. А тогава ще намаля и фурната. Сега обаче да си измия ориза и да го накисна. Използвам басмати. Значи за тази рецепта бих използвал, ако нямах басмати, такъв long grain rice. Дългозърнест, т.е. Не бих използвал този българския, който се слепва. Въпреки че в крайна случай и с него става, но бих използвал рис, който да не се слепва. Суши ориз не става, разбира се, защото се слепвам пак прекалено много. Басмати е много добър и много бързо увира. 350 грама ще сложа. Така. Това е оризът Батшах. Много е добър. Винаги в Морисън се на промоция. Тук местните не го купуват. Тук е лично техен проблем. Аз съм много доволен. Сега това го измивам няколко пъти и го оставям да се накисне. Готово. Сега да се постои така поне около минимум половин час. По-дълго е даже по-добре. Така, вече е време за обръщане, за второ обръщане и да свалям капака. Ето, пуска се мазнина. Това е голяма вкусотия после за ориза. Става просто един път. Токачка фати райс. Така. И сега това нещо, както е така, го покривам с капак. Да се пече 20 минути. Намалям фурната на 200 градуса, сега на 220 беше, така, нали? Готово. И не забравям да се сложа ръкавиците, защото ако го пипна това без ръкавици, и ще ми стане малко жално. Така. Готово. И сега към 20 минути го оставям така. Така, сега още 15 минути без капак. Така, пилето е почти готово и аз още от сега си нагласям нещата за фати райса, защото след малко ще го направя. Така, за фати райса ми трябва един морков, малко мащерка, 2 домата и един среден лук. Този е много голям мутант, затова само половината от него. Не ми трябва толкова много, чак цял. Така. Така. И това е всичко, което ми трябва
за фати райс. Ето я токачката. Готово! Чудно, чудно. Слагаме тук. И сега тук правим фати райс. Така, включвам котлона. Това тук. Тук. Така, опа. Малко водичка. Така, сега добавям мащерката. И ориза. И вода. Така, няма да слагам сол, понеже пилето, това токачката не бях насолил и сега ако сложа и още сол, ще го пресоля. Така, и сега слагаме доматите. Чудно, чудно става. Това е супер. Така, и слагам още малко вода. Даже още малко ще поема. И да се сложи малко повече, не е проблем. Може да се регулира. Ако сложиш по-малко, пак не е особен проблем, ама малко по-кофти става. Така, сега ще го наблюдаваме. Оставям го така и го захупвам. И след 2-3 минути пак ще е по-стъсно. Така, да видим. Какво става сега? Вижда се ориза как има бяло по него. Това означава, че още не е готов. Като изчезне бялото, тогава е готов.
И тъй като гледам, почти вече няма вода, следователно трябва да му добавя още. Така. Той бързо увира за около 10 на минути, така че може би повече вода няма да му трябва. Сега го накупвам пак, намалям го и след 2-3 минути пак ще го видим. Така, я видим сега. Добре. Почти става готов. Точно. Тъй, след още 2-3 минути, какво става? Перфектно. Готов е. Така. Вземаме малко за проба. Не ми трябва да е, ама по принцип е така да пробвате ориза. Идеален. Не е разкашкан. Съвсем добре. Сега изключах го, оставям го така под капака да се стои и така стане време за ядене, сервираме. И време за правене на порцията. Ето го супер ориз. Не е разкашкан. Отлична форма, отлично сготвен. Просто перфектен. Ей така. Както ви казах, това е токачка Fatty Rice. И сега самата токачка. Трябва хубаво да се накъса. Кръвцето тук. Гърди. И това за оглоскване. Така. Ето. Криво. Малко това за оглоскване. Копам плешка. И на вашето внимание, дами и господа, токачка с токачка Fatty Rice. Ето това е порцията.